нас двойка. Дай, четвърти ти! Дай, че на прибойдата. Дай, други! Следващия! На салама бута. Това е салам моторспорт е сега. Не пускай ето много бавно, го пускай и тя оправя. А? Ще минеме? Има ли шофьор? Не. Веке. Тук е, бе. Дай още малко, дай още малко. Сега! Дено! Чакай да верим. Да. Айде. Трябва да се види, бе, Коста. Камча. И мисля, че всичките трябва да късвам. Сега ще видим тебе. И моята, бе, лута, майко е тук, сине, ще изляза нагоре по причината. Да. Так, тук. Няма сега цяло Търново и го продавам, бе, ще идва с колата. Идва с колата? Мога, мами, а ти директно на причината. Самураята стана и в това долу. И тук вече ма спря снега направо. Буте, поти го отей тук, Шат на страни към това там. Ето имаш едно дръвче само. Ама ти настрани, не напред. Падна долу и сумата да прави като си герой и се обърна. И те спиряли да ги точка да ги поем. Опасни Сузуки там, виж как минават. Конституто ми е ребра. Да. Този път я подцених, миналия път я минах лесно. Те ли са минал? Бате, Гути! А, Гутио! Майко, сега ще стане. Сега... Върна ми правиш самурая, той ще карам. Ма не бъди гол вътре, да. Айди го, Гутка! Преляга го много лепи. Много му лепи. Къде го завица? Ей, тук го страшно. Сега да го никога да го... Ей, голям майстори! Много ви карам! Опа! Ей, ти нямаш предно, нямаш предно!
Да ти си това рачка, бачка. Нямаш предно? Без проблеми, самурай, защото така ще... Нямам съединител, аз иначе тя е вляза, ама... Последния път тъй остана в тези коловози без съединител, че чара половин час да изтива. Кай блажник, как малко види. Ти за какво ще сте се бедка сега? Ще види човека... Ще да види човека ще се обиди. Леко. Готовче! Ляв! Не, така. Леко ляв! Газ! Няма, без газ, полека. А сега слези какво ще направя? С тежки джипкати, кучето да върши. Какво стана? Абе, Не дей ти го окупаш с призгаста, ще изкара. Гаси! Гаси! Уха глава. Абсолютно. Не плешива.